Три прелюбопитни поличби подсказват победителя в Шампионската лига. Първо, финалите в Мюнхен. Всички 4 финали на Кеш или Шампионска лига до сега, които са си играли в Мюнхен, побеждава отбор, който до сега не е печелил турнира. Нотингъм Форест през 90-те бяха Олимпик Марсилия и Борусия Дортмунд, а през новия век и Челси. Второ, любопитният прецедент. Единственият френски триумф в Шампионската лига, този на Марсилия през 93-та, иде именно в Мюнхен. При това пак срещу отбор от Милан. Трето, подаряването на требли. За капак и трите досегашни загуби на Интер в финали на турнира дойдоха срещу отбори, печелещи требъл. А сега ПСЖ е на крачка именно от това, след като вече по протокол си спечели шампионската титла и купата на Франция. Всичко изброено до тук може да ти прозвучи странно. Само че Фортуна доказано играе своята незаобиколима роля в финали на Кеш и Шампионската лига. Гледай и другото ни видео с още 5 фактори за победителя в мача на сезона. Открий ни и в другите социални мрежи и се абонирай на сайта на BettyPix за още точни прогнози. Спорно!